Вижте новата ми бандана. Оф! Не, не е богата, не е повече. Това тук пляскам, докато шоу лофо. Вижте как мога да си нося банданата. Вчера гледах един български филм и вече мога да правя така. Днес с любовта на живота ми ще реагираме на Hell's Kitchen. Той кога ще дойде? Говоря за теб, Клапо. Днес ще реагираме на Hell's Kitchen. Да, готова ли си? Казваме от вчера. Ще видим кой влиза в Hell's Kitchen. Охо, ми то не свърши ли Hell's Kitchen вече? Свърши първи сезон и до пети свършиха. Това е шести. Май. Пишете в коментарите на какво искате да реагирам. Ако е на Аргена, пишете Аргена. Ако е Hell's Kitchen, пишете Hell's Kitchen. Знаете как се прави. И на нови неща също може. Сега чугай клапата и да ги убиеме, бата. Готвим. То няма никой. Леле, ужас. Оле-ле, мъжка сила в мъжко тяло. Що бе сладурче, Майо? Да, наистина е сладурче. Хай, Пресвета Гладалупи. Пресвета Гладалупи, това е испанско. Не, Гладалупи. Това е мекащо испанско. А, защото аз не гледам испански сериал и знам девата от Гладалупи. Испания в провинцията. Някой даже успял да иде. Някой успял да иде. Изглежда ми се едно, никой не успял да иде. Сцепен ли е банана или това е някаква сцепен, перфектна обелка? Сцепен. Значи никой не успял да иде. Може нещо друго да е правил. И да го е сцепил. Хелло! Изненада! Честит рожден ден! Непознати човеко, не знам, те искат да го изненадват. Все едно са на 15 години. А ние правихме изненада за рождения ден на Санде. Викам, готвим, никой няма. На Иньяк Шопен се скрием. Хали целият пират. И ние бяхме така. Ай, майко, пратаме. Това е нов вид свирене на вино. Аз даже не знам какво се случва. И аз свири на кактус, на сок от кактус. Така ли беше? Не знам. Хора, промокодовете ми за Озон.bg са Лиси за 5% отстъпка на всичко и Лиси PC за 3% отстъпка на цялата техника в сайта. Използвайки ги, вие можете освен да си докарате някаква отстъпка и да помогнете за развитието на този канал. Благодаря. Пълна информация за всичко долу в описанието. Пълна, аз я казах абсолютно същата тука. Но да, добре, пълна. Почваме. 3-2-1. Аксион. I've been dreaming about the West Coast. Голям сладър, голям. Тя, че си отмята косите, той се мисли за мен. Мартин Светославов, Мордор. Аз какво казах в началото на видеото? Здравейте хора, аз съм Муци, вие не сте. Казах? Муци? Не съм. Не, не го казвам. Абе, Мордор. Здравейте хора, аз съм Мордор, вие не сте. Здравейте, казвам се Виктор Ковачев, съм от Варна. О, Фънки, ма от провинцията. Да. А то май Фънки от провинцията. Нима! Нима! Я да видим откъде е Фънки. Фънки е роден в София. Ама на баш Челюлин. Работя в София съвсем отскоро. О, виж как беше сгънал салфетчиците като наденици. Не, защо се бавиш човека, че е гей? Защото това е сатира. Какво да правя? В верига италиански ресторанти, като управител, като преди това съм бил съответно сервитьор и барман. А какво правиш в Hell's Kitchen? Сервира и бара. Нали, сервитьор и барман. Пица с прошуто, кото и гъби тук. Круто! Корто. Круто. Корто. Прошуто крудо се казва. Ебо това, той не каза това. Каза прошуто круто. Не каза така, май бе. Прошуто круто и... А, курто. А той е прошуто крудо. Е, той иска курто. Нали, престани, гей? Бе. Ама той човека не е гей. Абе, май гей. Я пишете в коментарите, даже момчето, ако гледа клипа, да напише дали е гей. Има също печен лук, трябва да казваме евентуално на хората, че има и лук. В София ме доведе... А, е, сега ще чуваме какво го е довело в София, само преди Фанки. Това да кажа... Да, баща му. Само преди това да кажа, че сигурно е много странно да напомняш на хората, че в тази пица има и лук. Е, си искам една прошуто курто. Сигурно това е името на пицата. Курто. И едно прошуто курто. В него има лук. Да знаете, ама той е хубаво да се казва такива неща. А да видим какво го е довело до София. Една голяма моя любов. Е. О, как се казваше той? И мен това ме доведе до София. Ама пича преди това е бил в Афганистан. Ема аз преди това бях в Англия, съдейки така че делим една съдба. Това и беше главната идея, нали? Като се премети в София да си имаме нещо заедно, нещо общо. Дете, например, или...
Айде стига, да е. Бъдеще, бизнес, семейство. Обмислили сме доста често за деца. Ето, казах ти! Мисля, че те са просто извратена двойка и по друг начин са обмислили за деца. Не те да имат. А да си откраднат? Не. Да си усъновят? Не. Няма общо с грижа към деца. Не. Дори и усъновяване. Ето. Ама аз го казах, не ми викай ето. В България май не може. Е, баси тъпото, наистина ли не може? Е, естествено, че не може. Е, ти, да по принцип, страни от цялото това нещо, ако има едно дете, ти би ли го поверила на гей двойка? Да, защо не? Ами според мен е една гей двойка, то зависи от гей двойката, но много често една гей двойка може да му повлияе в негативен аспект. Смисъл, те нали се сещаш, че ще го възпитат така, че то да харесва момчета. А и дори да не харесва момчета, генетично да му е заложено да харесва момичета, те ако са някакви по-женствени гейове, могат да почнат да го обличат с женски дрехи, да го възпитат от малко, че така е готино да се прави, така изглежда по-добре. И... Добре, ти кажи ми колко гея познаваш, които имат гей родители? Ами няма. Ами няма. Ма гейовете нямат деца. Имат деца, обаче те не ги възпитават така. Те са си просто двама мъже или две жени, които не харесват противоположния пол. Пол харесват си собствения пол и не си отглеждат детето да бъде гей. Виж, ако е така, да. Ама ние, познавайки гейове, знаеме, че те са по-различни от хетеросексуалните хора. Да, но все пак... Всичките ми приятели, които са гейове и твоите приятели гейове, те имат майка и баща, те нямат двама бащи или две майки. Моите приятели... Аз не казвам, че единственият начин да станеш гей, ако те отгледат и възпитат гейове, просто казвам, че ако те отгледат и възпитат гейове, шанса ти да станеш или гей, или по-женствен, или нещо по-различно от общоприетото нормално е доста голям. Да, но ти не знаеш нито един такъв пример. Така че няма как да знаеш дали това е вярно. Но защото в България е незаконно гей двойка да отглежда дете. Ама така да знаеш, че така ще стане. Защото в България... България е незаконно, защо мислиш, че е незаконно? Ами защото сме комунисти. Да, такива сме. Дори и осиновяване, но след като стъпах на Софийска територия... Виж, такъв човек ли искаш да възпита детето ни? Защо не? Изглежда много добър. Ще го стъпам. А такъв човек ли да искам да възпита детето ни? Слушай, аз съм култ на персоналити. Аз съм голям възпитател, нали хора? Инфлуенснал ли съм ви по някакъв начин, някога? Чу ли? Казаха да. След като стъпах на Софийска територия, всъщност... Чап-чап. И... се приключи. Той каза, че като стъпи на Софийска земя, вече е станало като... Надула му се е работата. Да. Смисъл, надула му се е самочувствието, така да се каже. Да. Шат-шат. Но в малко е грозно как му стърчат космите от потника. Чай, че постоянно си показвам банданата, така си крие ухапването от вампир. Ще стане вампир или? Не, аз ще стана вампир. Няма да ме направиш и мен вампир. Не, аз съм сериен убиец. Мартин Светославов, сериен убиец и браконьер на редки животински видео. Здравейте хора, аз съм Мартин Светославов, мърдър. Ама слушай, снимаме 20 минути, а сме на минута и 47 секунди. Винаги е така. Въпреки, че съм управител, въпреки, че не съм пряко свързан с кухнята, не работя вътре в нея. Но през свободното си време страшно много обичам да готвя. О, че грозно, през свободно. Ма чакай, той е управител на ресторанти в момента, ама не е готвач. Да, обаче обича да готви. Той е любител, не е готвач. А я чакай, той какво прави в Hell's Kitchen, като ние току-що чухме, че той е бил барман, преди това е бил сервитьор и сега е станал управител. Не ни каза да е бил готвач. Ама аз нали за това го питах още преди малко, той какво прави в Hell's Kitchen? Ето, значи всеки може да бъде в Hell's Kitchen. Е, да, то не е така по-забавно. Въпреки, че тази нашата любимка цвети, що ме там. О, тя е много сладка. Шеф, обичам фили. В много ранна възраст това се породи в мене. Кое? Ами, мисля, че говори за готвенето, но и за другото съм убедена, че е било в много ранна възраст. Чакай, че без да искам си бръкнах с това на Apple Watch в носа. Никога няма да забравя, когато бях на 7 години. Родителите ми, всъщност майка ми по-скоро, работеше доста, за да ни издържа. Родителите ми по-скоро майка ми работеше. Ами да, баща, виж как са, те са три деца, бабата и майката само работи и ги отглежда всичките. Да. Тя па само момиченца нараждала. Един ден реших да сготвя, за да може би жената като дойде съответно да има какво да хапне. И всъщност отварям ходилника, гледам, има кренвиш, има кашкавал. Любимото ми. Любимото на Cooking Time. Cooking Time с това може да направи 15 рецепти. Кренвирши с кашкавал, кренвирши. Кашкавал с кренвирш, само кренвирш. Кашкавал на плоча с кренвирши отстрани. И направих една супа с кренвирш и кашкавал. Той е бил на 7 годинки. Нормално. Човек, аз на 7 годинки можех да готвя много по-хубави неща. Не, че знаех
Как се включва... Каква градина? Аз съм от София. Зид от панелката. Мазилка. И я посрещам, нали? И скачам, мамо, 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 сготвили, сготвили ти. Той е така с тендерата, с... Изобщо, какво означава супа от кренвирши и кашкавал? Ами вода, предполагаме, сложа вътре кренвирши и кашкавал. И това е. И дали е било вкусно? А що не направи кренвирши с кашкавал? Еми, защото иска да има повече, защото ако имало два кренвирши и малко кашкавал, така няма да могат да се надат всички. Пък когато е на супа... На баща го е пребило от бой. Е, какво като е на супа, то просто е по-питателно. Ти можеш да изядеш една трета кренвирш с 30 грама кашкавал? И този момент, този поносен момент, в който видиш тази усмивката и сълзи, които всъщност видях в очите и... Ти кренвирши ни бяха за цяла седмица! Сега какво ще едем? И тя прецедила. Това, което исках да кажа е, че ти можеш една трета кренвир с 20 грама кашкавал да изядеш, да изпиеш две чаши вода и ето това е супа. Ма друго е за детенцето, че го направи. Никога няма да го събра и може би оттам... Айде стига да е! Ох, много ме разчувства, много се лази, че като... Абе, каквото разчувства? Историята даже не беше някаква чак пък толкова чувствителна. Извинявам, чак толкова емоционална. Аре, мотни малко, мая. Не беше дори чак толкова емоционална и изведнъж... И направих на мама, няма да забравя сълзите в очите, когато я бях с... Следващия. Всичко тръгна. И всъщност знаех, че на 8 години вече знаех аз какво ще работя. А от него му е цяла година да разбере. Слушай, не можеш да ревеш в моя канал. А беше много сладка история, съжалявам. Давам му да. От мен има да. Слушай, това не е X-фактор. Толкова емоционално. Ама защото той изведнъж се разплака и аз се разплаках. Кремвич и пък кашкавал. Във вода с фиде. И фиде ли има? Започнах да работя може би на 14-15 години и всъщност нямах нито нормално детство, нито нормално юношество. Още взето пораснах преждевременно. Мисля, че трудностите ми изградиха като характер. Този е твърд дисциплинар. Искам да бъдем приятели с него. Не. Може да ни се разсърди от реакцията. Влизам в Hell's Kitchen заради огромната амбиция, която имам и желанието да покажа какво мога и страстта, която притежавам. Моята мечта е да имам Track Mobile. Това е това за проследяване на поръчката от AliExpress, като си поръчаш нещо. Той иска да има такъв сайт, за да проследява поръчките на всички хора и си мисли, че knowledge is power и по този начин ще контролира света, като знае къде се намира всеки във всеки един момент. То е това, което от Facebook иска да направят и с ваксините. Мъск се опита да ни направи. Той да ни чипира. Той сега знае, че тук сме, защото ние двамата имаме ваксини. Той сега ни следи. Съвсем забравих, трябваше да съм умрял преди година и половина. А той и аз. Ужас. Хора, съжалявам. В смисъл не хора, малумници. На вас говоря специално. Съжалявам, ваксините не убиват. О, не, аз знам един, дето познава един друг, който е лекар и той казва, че убиват. О, аз знам една, дето баба и на село познава едни 5 жени, дето са се вакцинирали и са умрели след 3 часа. Да, аз знам от това. Знам, всеки знае. Всеки знае. Так мобела ще бъде само единствено, ще се готви паста с няколко ингредиента. Това значи съставки. В ингредиента. Паста с няколко ингредиента. Не знаеш толкова думички, аз не ги знам и се чувствам тъпа. Аз не мога да го кажа. Ingredients. Ingredients. Е, на английски мога. Squirrel? Не! Добре. Павлина не може да каже катерица. Една мога... добре смазана катерица. Мога да кажа катерица, не мога да го кажа на английски. Squirrel. Squirrel. Хора, кажете го вие в коментарите. Squirrel. Искам да покажа на хората, че с някакви ингредиенти могат да направят невероятно вкусна паста. Искам хората да асоциират. Как да няма да асоциират с пастата ми. Малко мазилка от тавана. Той така директно си я кръти с ноша отгоре. Да асоциират Виктор с Паста Кинг, Паста Гай и Паста Куин. Виктор Търгенът. Сега вече разбрахме, че Виктор е Паста Куин. Виктор Търгенът е. Това е вицата. А той се казва Виктор ли? Да. Пречи на някой, който се казва Георги. Мен ми пречи на някой, който се казва Евгений. Не, не се казва Евгений. Казва се Георги или Димитър. Имаш поведение на абсолютно махленка. Имаш ли изобщо завършен девети клас? Не. Логореята ти е в повече. Ти си ефтина.
Ма как съм ефтина, моя дрехата ми се скупи. Днеска се изпусна. Някой има ли успокоителни? Успокоителни някой! Чакай, идва... Не, благодаря. Трябва да съм мъртъв, за да пия това. Извън София особено. О, виж, идва някакъв сладур, който според мен е нарочен, го вкарват след онзи, за да стане нещо. А, това мистер Пегасъс ли е? Някой идва. Той влиза през вратата, всички го виждат и черната станция. Внимание, внимание! Вратите се отварят. Здравейте! Здрасти! Разбираме, че това е паста Куин! А в тая гледна точка, така съвсем лекочко, ако си претвориш очите, не ти ли прилича на играта? Не. Не си му в очите. Да, което няма нищо общо с играта. Но ако му махнеш лицето, може да го сбъркаш с играта. Като прическа и телосложение е същия. Как сте? Вече по-спокойни. Тия двамата нарочно ги изрязахме в началото, така ли? Аз изрязах няколко, да знаете, няма да реагираме на всичките визитки, само на по-интересните, защото имаше такива, дет бяха малко скучни, имаше някои доста сърцераздирателни, които не знам какво да реагирам. Имаше тежки неща, тежки битови неща. Искаш ли кафе? Да, ако може. Казвам се Станислав, на 29 години, от Перник и съм железен. Оу, не. Абе, от друга гледна точка изглежда добре, но от тази изобщо не. Станислав от Перник. Казвам се Станислав и съм от Перник. Ама от, в Перник не ми е къп. Да, не знам, никога не съм бил де. Не знам, айде, бе, беше да миналата година в Перник. В миналата година аз горе-долу поведнъж месечно Ники Гурманов ме завлича към Перник за тортички през нощта. Я, имаш пъпки. Железните хора нямат пъпки. Имаш едно да. Детско железния човек. Видя ли си пъпки по железния човек? Никога. По Iron Man, Тони Старк. Не? Не. Хобитите ми също са железни. Хобитите ви. Хобитите. Показва в графството едни железни хобити. Хобитите ми са железни, обичам да крада желязо, арматура. Обичам да тренирам с желязо и да консумирам желязо. И да крада желязо. Ето откъде е този обрив. Уловото е отровно. Винаги силно. Хора, да знаете, от първия линк или от втория линк, то ще пише там в описанието, можете да здобиете с мърч, нашите оверсайз тениски, замисляме нов продукт, ама той е много екстравагантен и няма още да ви казвам, както и тиктокология, всичките ми книги, играта с карти, Див Зов и разбира се най-новото, което в момента имаме, бандани, които виждате могат да се носят по всякакъв начин. Защото работа ми изисква железни нерви и желязно спокойствие. Не бях чувал за желязно спокойствие. Той изглежда доста по-внушителен, отколкото всъщност е. Не знам какво работи той. Мияч на чини. Не, хирург. Да, бе. А това е котарачето. Не е котарачето. Котарачето е. Котарачето, котарачето е много мъжествен мъж. Е, този също. Той е голям, плешив. От две години се занимавам с сладкарство. Имам собствена работилничка в град Перник. Нямате. God mode. Сладкарница при Вики. Много е сладичък. В смисъл, това е като табелата е много сладичък. А защо се е маскирал като автомонтьор? Се злават ни ръце. Ами защото той каза, че имал работилничка. Ама, мислех, че за сладкарство се отнасяше. Не, ми, май не. Приготвяме бутикови торти, мъфини, каноли. Ама това е много хубаво, защото той е на 20 колко каза, на 29 години. Да, толкова млад, а вече работи. Еми не, обаче, виж, има си собствено, прави си някакви неща. Идемо да не живее с майка си, все едно е перфектен. Да, това е хубаво. Да. Макар, че като каза, нали, в началото, като почва, аз съм железен и много силен и съм от Перник, очаквах да работи в кариерата в Перник нещо. А той отцветява торти. Сладичко е, на мен ми харесва. Ако те рачета, ожулих си пръщчето. Което вие си помислите и което го сънувате, аз мога да го приготвя. Тук в Перник ме знае доста хора, но и не само в Перник. Ето, сега ще го знае цяла България. Имам си TikTok профил. Известен. Като никой друг. Чакай да видим. Сигурно е голяма звезда в TikTok. Трябва да го поканим за неделя. Първоначално качвах клипове, първо с ръцете си. В TikTok може ли такива неща да се качват? Аз не знаех. Но имах някакви по 500 гледания. Това би го гледала. Как мачката е 100? Някак си ми харесвал. Ама той... Интересно. Е, какви
500 гледания, много ясно той какво иска да покаже тук е интересно. Просто как мачка тесто. И е хубав. Мисъл, на това, а, че, той разчита че... на това, че да. Просто е хубав и ще се усмихва и хората ще го гледат. А за какво мачка тесто? Защо просто не застане пред камерата и не се усмихва на нея? А ти знаеш ли колко много такива профили има на някакви мъже в ТикТок, дето готвят голи и имат някакви страшни гледания, милиони, милиарди гледания. Ама те защото, че виж, че и тук до там ще се стигне. Ама те защото готвят голи и ги гледат някакви загорели гейове. И лелички. И лелички. Еми той за какво мислиш, че го прави? Следващото ми клипче бях гол по почки. Ето, казах ти, убедена бях, че ще бъде гол. И тук даже не готви, тук само яде. И сега ще се намаже с течен шоколад, глей. На следващия ден се боих, имах над 100 000 гледания. Нищо особено за ТикТок. Еми дай бе, обаче той като имал до сега само по 500, не сега извънъж да има 100 000, е нормално да е малко по-различно. Добре бе, ама той нали осъзнава, че тия гледания не идват заради... Заради това какво готви в случая, защото той, нали, идеята е да готви, идват само защото е гол. В смисъл, хората просто искат да го гледат и да му точат лиги. И евентуално някой да го изконсумира, което, т.е. те искат да се държат с него, все едно той. А той сигурно не е човека, но те искат той да бъде и затова го гледат и затова го харесват. Еми, какво бе, слушай, сега някой го е гледал, харесва му моят сте тая, на него му харесва да си ги качва, на хората му харесва да го гледат. И аз не казвам, че е нещо лошо. Доста коментари интересни съм чил под видеята, като това си изгодиш ли, че си имаш мечта, ела да ми сготвиш. Ела да помачкаме тестото заедно. Ела да ми изготвиш. Чакай. Това е между Евала и ела да ми изготвиш. Ела да помачкаме тестото заедно. Крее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 ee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 e
която аз пожелая. Мога да ям всяка нежна, която пожелая. Надявам се, че не. Това стига да от Перник. Това ли казвам? Тази жена. Или мога да имам всяка нежна. Да имам. Еми и мен не можеш, със сигурност бъди убеден. Аз не знам какво е това изказване. Мога да имам всяка, която си поискам. Ти трябва да си с доста голямо самочувствие, обаче и малко тъпичък сякаш, за да се явиш това, особено по телевизията, защото ти, за колкото и перфектен да си имаш, няма как всеки да те харесва. И като жени, и като в работата, и насякъде, просто няма как всеки да те харесва и да може да имаш всеки, който си искаш. Ми аз примерно не го искам, не го харесвам. В смисъл, не е грозен, обаче изобщо не е мой тип. Но срещнах моя човек в живота си. Аз значи той даже е обвързан. Представяш си да си обвързан с гадже и да кажеш по телевизията, мога да имам всяка, която си поискам. Еми, що, може да има всяка, която си поиска, но той иска само нея, което е комплимент. Не бе, той е много хубаво. Много е сладко. Пожелавам им здраве, щастие, късмет и много беракет и да се преместят в София на първо място. Не бе, той си има работилничка в Перник за кода. Да, даде под найем. 50 лева ще изяви. На година. На година. С приятелката ми отскоро се сгодихме. Бях и предложил на една почивка в Позитано. О, те са ходили до София. За да може на Позитано, докато гледат романтично как Корнелия Нинова си прави кафе в офиса си, той да й предложи брак. Нали знаеш, че централата на БСП е на Позитано 20? Но ми отне малко време да схвана жигичката. Толкова са готини. София е романтичен град. Отвратителен е. И най-малко романтичният град, който... София е Париж на Източна Европа. Айде, стига бе, не ме удри бе. Доста романтична гледка. Тя прие естествено. Много ясно бе, кой ще ти откаже на тебе бе? Аз ей. Бих казала. Ей, а ти просто не си му гледала видата, как се маже със сметана по зърната. Работата под напрежение въобще не ми е чужда. Аз съм си готвач. Работил съм в доста ресторанти през годините си. Ама до сега двама видяхме. Първият е управител, който не разбрахме дали някога е бил готвач. И сега този господин, който е сладкар. Ма той каза, че е бил готвач. Чакай, сега ще видим какво точно има предвид с това. Но първия поне не беше готвач така, както ние го разбираме. Той е готвач от 7 годишен първия. Сготвил първата си супа на 7. Ти на 7 и после на 4. Ох, с 7 се грижах, да. Трима студенти в Англия. Не, на 20 се грижах за трима студенти в Англия. Работил съм с над 15 човека колектив. Нещо, което мен може да ме изкарва извън нерви, това е когато няма никаква организация в кухнята. О, не. За оперничанин. Малко ми се доспинка. Не те ли държи под напрежение? Този... Я, вади ягодите. Ако вие някога някой в кухнята просто е така да стои, няма как да го допусна това нещо. Ще му излазя очите.
Ще ги изготвя. Прошу го извикам. Ще поговорим малко с него и вече ако не стават нещата. А той дали разбира, че участник в предаване не е самият Виктор Ангелов? Той ще се тръгне пръв това. Не. Случва ми се в кухните, готваше се от старата школа да ме подсняват. Да беше измил чинията преди да слагаш тази черупка от яйце, бе! И как лютениците останало от кебабчетата отдолу. Точно такива хора от старата школа си мисля, че като са работили по 30 години в кухнята и знаят всичко. Аз не смятам така. Най-важното за мен е да имаш талант. А знанията ти ги научаваш с времето. То със всичко е така. Ми ти можеш и на 3 годинки да имаш талант, ама да нямаш никакви знания и като те пуснат с кухнята, какво правиш? Нямам търпение вече да видя шеф Ангелов. И да му се скарам. Ей, шеф, ела си направим един тикток. Събличай се! Събличай! Искаш ли желязо? Той нали когато ги гони от предаването им каза свали куртката. И той е някакъв целел. Ама така, е така като стриптизорите. Жах! И се ляпада. И вади телефона. Се запозная лично с него. Той е доказал годините, че е мъж на място и аз смятам, че се разбираме много добре с него. Значи предпочиташ мъже на място, така ли? Вече му е омръзнало с годиницата му явно. И с други жени. Той нали може да ги разбирам те. Йосъм. Ми те между другото май, повечето такива дето са много сексуално презадоволени и не се интересуват толкова от секс. Е, да. И стават гейове. Е, не е задължително. В Hell's Kitchen ще заложа най-вече на кулинарните си умения и ако трябва и на своя чар. Не го очаквам. На второ място на стегнатите си зърна. На стегнатите си зърна. На трето място на трите си е такива камери на айфона, с които си снимат тиктоците. И на четвърто място... На платения ми капкът. Имам платен капкът. Не знам, има ли? Не знам. Няма. Аз мислех, че съм сложил някаква лежанка, някакви дъмбелчета, нещо. Да тренираш ли? А те представяш и си са те завели там, за да готвиш. Много мразя хора, които тренират, да говорят как обичат да тренират и как тренират и как искат да имат дъмбели заради тях. Е, ма хората по принцип си имат нещо, с което се гордеят и много често обичат да говорят за това. Това с тренирането е много бейсик. В смисъл, много често се случва някой да тренира и отиде някъде. Мале, човек, аз много обичам да тренирам, ама тук няма с какво да тренирам, затова не мога да тренирам. Вижте ми бицарите, вижте ми зърната. Стегнатите ми зърна. Ще си направя един тикток. Момчето изглежда толкова свясно, защо така го подкарахме? Е, защото това е сатира. Абе, Ясмин, днеска ли роди? Да. Честито, бебе, Яси! Да сте живи, здрави, много да ви радва. Никога не съм я наричал така. Яске. Тя сега е милф. Да пази Господ. Ние сме набори. Аз вече съм набор с милфове. Това значи, че остарявам. Въпреки, че имам коса. Аз съм набор с милфове от преди 5 години, когато първата ми съученичка роди. Ама чакай бе, аз и аз имах съученички с деца. Нещо, аз съм 70 кила, ще ме дигаш мен. Ще ме вдигаш мен. Оп, вече успях. Само докато влезнеш и успях. Ще събира погледи това момче от дамската аудитория, ми се струва. И не само, може би. Е, не само, може би. Даже за сега май от само, не само събира. От дамската не виждам. Е, ма той... Виж господин обувчиците на Пиноккио и чорапките на Пиноккио. Пиноккио. Е, няма ли обувки като на Пиноккио? Да, ма чорапите са по-скоро някакви други. На дядото на Пиноккио. Да, чорапите на малката русалка са това. Ти тук от България ли си? Да. Да. Аз съм от Филипините. Не виждате ли? Казвам се Муй. Изглеждаш много екзотично. Та да не изглежда екзотично. Не иска да каже дали е ходил на берекет. На берекет ли? Да, с берекета като ходиш на горбет, извинявам. Дали е ходил на горбет? Ти горбет, чия ли си? Защото явно има някои съслойки на обществото, в които е много често срещано ти да заминаваш за чужбина да работиш и винаги като кажа ти са, какво ще ходи в Германия или като завърши училище? Намерих си работа. Ма тук ли или в Германия? Следно това е най-очевидното нещо да отидеш на горбет. На берекет. Откъде? Ами по принцип съм от ямбулския край, майка ми е оттам. О, още по-дълбоката провинция. Ало, Ямбул, Динко е оттам. И наши кой друг? Един човек, който аз много му се радвам. С годините много съм го силно казано уважавал, по-скоро харесвал силно, но това е Нидялко. Кой? Е как можеш да не знаеш Нидялко от Ямбул?
един участник в формати от време на време го викат, в Big Brother беше. А, аз му беше реагирал на това Big Brother. О, аз съм страшен фен на Недялко. Той много искаше да стане известен. Звезда. И той явно е станал. А, как? Баща ми е от Варна. Обаче... Варничка. Да, се разбираш. Да, да. А, Варничка. Ма чакай бе, това какво, какво от Варна? Я чакай. Нали от Ямбол, Перник? В принцип съм от ямбулския край. Майка ми е оттам. Баща ми е от Варна. И как са се засякли на другия край на държавата в Перник? Слушай. Аз съм от Ямбол, баща ми е от Перника, майка ми е от Димитровград и двамата са се засякли в Силистринското дефиле, където са се оженили във Враца и са отишли да живеят на Камбоджа. Да, се разбираш. Да, да. Много си обичам и аз. Варна, нали? Да. Варна, нали? Да не би да говори за жена си, той проверява. Варна ли? А, кажи, да, че да. Варна. Варна може, може. Ние за ти сме тъй хубави от Варна. Та, той направо го нападна веднага. Мяу, мяу, мяу. Няма да. Обаче той виж как гледа да не говори директно с него. Пернишкия мачо. Пернишкия. Или ямбулския. Или варненския. Или силистринския. Силистрин нямаше, не си измисля. Врачанския. Имам ресторант български. Яко. Къде е? В Камбоджа. Сигурно, каква е тая Камбоджа? Не знам. Да не си знам. Любовница от Камбоджа. Не. Аз съм си българче от България. Не съм готвач. Много е нетипично. Е, това е Цвети. Това момичето, което, нали, не знаеш, това е Цвети. Мале, направо мирам за сън, извинявай. Много ми се доспай веднъж. Ще те събуда за мусаката ми. Да, ама да, знам Цвети, коя е. Аз много я харесвам Цвети. Но нямах представа, че се казва Цвети. Цвети се казва. Хора, ако искате да ни поканите на ваша парти за рожден ден, без значение къде е в цяла България, можете да намерите повече информация за това долу в описанието в Арабате парти. Така да се каже, ресторантьор съм, но мисля, че горе-долу ги чаткам нещата в кухнята. Значи това е третия, който виждаме, да е готвач, ама ресторантьор, ама не съм готвач, ама... Горе-долу мога да готвя. Сервирал съм, аз съм счетоводител на много ресторанти, така че идвам в Hell's Kitchen. Аз съм Васил Кацаров, на 42 години от София. Това е Кацаров. На Силва Кацарова сина ти. Гледай, RPM 1000. Мен RPM-а ми е 3-4 лева на 1000 гледания. Най-добрия ресторантьор сред готвачите и най-добрия готвач сред ресторантьорите. Бил съм в ресторант веднъж, ама не в кухнята. Имам 6 заведения зад гърба си. Към този момент... Фалирах ги всичките. Не, той просто е ходил на 6 заведения до сега. Днес. Днес, да. Към този момент управлявам 2. Едно на морето в средиземноморски стил и едно в крайен квартал на София. Ама на Черно море в средиземноморски стил? Ама той каза, че има 6 ресторанта зад гърба си, в момента има само 2 от тях. Да, т.е. другите нещо е станало и или са фалирали, или са го уволнили, или ковид криза. Не казвам задължително, че той е виновен. Да, може да е напуснал. Защото е почнал да развъжда плъхове в кухнята и избягал. Рататуй. За до вечера тази резервация за 13 човека. Всичко да. Наред ли? Дойде ли алкохола? Поръчане. Значи не е дошъл. Да, дойде. Я им се скарай. Само да вметна, не забравяйте, че тази неделя, т.е. пада се след 2 дена, сме в Дамол на фен среща. От 3 часа Дамол е в София, защото много хора питат, ма Пловдив ли е това, ма Враца ли е това, тут ръка ли е това? Не, в София, така че можете да дойдете, да се видиме, да се снимаме, да си вземете нещо от Кундас магазина, там се продават бандани и всякакви неща всъщност. И да се видиме. И принтираме едни Bad Boy стикери, аз май ти показах. Предполагам, че повечето хора си кажат, какво прави то в кулинарно предаване. Все пак е ресторантьор. Не, изобщо нямам никаква представа кой си и не бих си казал какво правиш там. Защото до сега видяхме много пъстри личности и може би мястото ти е там. Но тук има една тънкост. Аз съм готвач по професия и по душа. Завършил съм ТОХ. София, и аз съм готвач по душа, обаче не и по действия. Виж, и Йони е завършил ТОХа. Готвач ли според тебе? Защото не е. Е, не е задължително да бъде готвач. Ама, защото той казва, по образование съм такова, завършил съм ТОХа. Ами добре, аз съм завършил пространствен и графичен дизайн. Питайте ме колко добре правят дизайни. 99-та година започнах работа в ресторант. Новооткриващ се в центъра на София. Но, 99, да. Не, той може да е бил на 4. Той е започва. В София не чакаме като вас. Да пиеме докато станеме на 20 години и после, нямам пари, отивам да работя на Приморско. А какво правите в София? В София от 4 годишни почваме да работим. В ресторант с ножове.
И на 20 вече сме си купили апартамент и можем нищо да не правим. И ходиме на Приморска, за да може вие да ни сервирате. Че, че ти ръгнах зърното. Да, моите железни зърна. Не се прави на онзи перничани. Мога да кажа, че съм един от първите готвачи в България, който е работил на конвектомат. Много впечатляващо. Винаги съм търсил връзка с човек, който е работил на конвектомат, а пък ако е един от първите в България, това ме впечатлява най-дълбоко. Баба ми е работила на конвектомат. Какво е конвектомат? Е едно такова голямо, където слагаш вътре храната, примерно много различни видове храна, и тя почва да се готви. Ако не се лъже, е това. Ако... Тоест фурна. Е да, обаче тя е една такава много огромна. Голяма фурна. Да, вътре можеш да готвиш примерно печено праценце, мусака, супа, всичко. Не се ли умирисват всичките неща? Ми не, защото е конвектомат и то конвентира. А, от MP4 в точка MOV формат. Да. Сменил съм доста работни места. Много мразя да ми се карат, много мразя викове и крясъци в кухнята. Той си е поръчал в чашка салата, защо си вода шапска? Напуска, много мраза викове и крясъци в кухнята. Да, много сте гаден шеф. Ето как са има два ресторанта, а иначе шест. И за съжаление спрях да практикувам тази професия. Коя професия? Е, по-управител ли, да, не знам, готвач ли. Дай Боже! Малко ме обърка. Give me God. Ако не бях спрял, най-вероятно сега ще съм от ранга на Виктор Ангелов. Какво бройлерче? Много сладичко, ето е такова маничко. Има много готвачи, които... Това е тихо. Какво ще правиш това пиле, бе? Много готвачи, които се мислят за велики след 2 години опит, работили са в ресторант с Мишлен звезда при много известен шеф. Ма те за тези 2 години са му бели картофи и лук. Мисля, ти нямаш никакъв опит. Ами правя човека. Е да, ама пък е по-престижно да си бели лук на шеф в Мишленския ресторант, отколкото в Приморско. Въз какво ще нападна Приморско? Не знам, ами защото в провинция... Не имаш някои любовници от Приморско. Абе стига с тия любовници! Миналото лято имах случай в мой ресторант. Един от готвачите издаде храна, която въобще не отговаряше на стандартите, които аз признавам. И клиента умря, защото той му даде жив плъх. И той го изяде. Колко глупав клиент. А плъха да се остави жив да го изядат. Не, да, обаче той бил потопойка и не е могъл нищо да направи. И когато му направих забележка, той каза ми, като не ти харесва, гледай си го напри ти. От тогава съм си казал, че много знаещи, много можещи мишленчета в моя ресторант няма да стъпят повече. Тоест да разбирам, че ако си от капанчето в Приморско, той ще те вземе, обаче ако идваш от някой престижен френски ресторант, той даже няма да те погледне. Мотивацията ми да влезна в Hell's Kitchen е една единствена и това е победа. А тя каква е наградата на Hell's Kitchen? 100 палки. Това ли? Да. Защо са ти 100 палки? Смисля, че можеш да убиваш мухите и с една палка. Или най-много... 100 хиляди! 100 хиляди палки! Къде ще ги държиш? Трябва да наймеш склад за палки. Е, да, ма пък можеш да направиш бизнес с палки. И то всичко ти е осигурено. Ама от тия като нашите палки, дето са с токли или някакви други палки обикновени? Не бе, не, да, полицейски палки. А, полицейски палки! Може да ги продаваш на някое друго правителство. Влизам без абсолютно никаква стратегия. Предполагам, че за 2-3 седмици ще стигна до 80% от мишленчетата, които са вътре. Ама той да разбирам, че има някаква страшна непоносимост, просто защото някакво мишленче в ресторанта му е казало, ами като не го харесваш, ти си го направи по-хубаво. Не, според мен, защото не си иска да го взема в такъв ресторант, той сега им слабее. Да, трябва да работи 10 години в Приморско. Бъде, ни бе, любовник ли имаш в Приморско? Всички знаем, че трябва да съм мъртъв, за да ме видиш в Приморско. И винаги имам точен подход с хората. На паса съм свикнал, това мисля, че ми е силата. Аз съм победител по природа. I'm a winner from... By nature. Тусийско. Това е приморско на английски. Тусийско. Приморско, остави приморско на мен. За мен ще бъде ужасно да отпадна първи, трети, пети... Влизам да се боря за черна куртка минимум. Обаче втори, четвърти, шести може. Ако отпадне на нечетно число, не стане. Да, и мокър. Аз се чувствам супер. Много ми е забавно, интересно. Много ми е забавно. Какво? Да, тя в момента, в който си отвори устата, малко звучи като Емили.
Не, тая русата гледах, че имаше Луна. Много малко страшен кадър. Малко ми е притеснено, но в принцип не съм от притеснителните. Не ме е страх, защото и на работа го твачите, някой път много викат по мене. Така че съм свикнала. Свиква съм. Училищен автобус не знае, че във Враца имат превозни средства. Във Враца? Да, да, Цвети от Враца. С какво е характерна италианската кухня? Какви ястия и десерти сме взаимствали от италианската кухня? Кой ще каже? Жабешки бутчета! Пица, паста. Френски макарони. Нали, италианската кухня. Ами да. Френските макарони са от Франция. Английската закуска, а френският тост, а френската лучена супа. Абе какво ти става, не ми викай! А пататника? Не знам, бе! Пататника е типично италианско ястие. От Алпите. Родопските Алпи. Свети? Нашата кухня взаимства от италианската. Паста, ризото, пица. Не знам какво значи взаимства, защото май пастата, ризотото и пицата, ние макар да ги приготвяме, те не са част от нашата кухня. Е, те да, са да, си пак италианска кухня. Ние си ги правим по някакъв наш начин. Взаимстваме от техните. С кашкавал. Здравейте, аз съм Цветомира Стоянова, на 18 години. Трябва да има още две такива и става логото на Ауди. Уча в професионална гимназия по търговия и ресторантьорство, град Враца. Как ли си от Враца? Защо ли личичи от Враца? Защото такава много врачански вайб имам. Няма ли ти врачански вайб? Удри! Ей, еба не! В момента съм 12-ти клас, 12-я, готвач. И аз бях 12-я. Това променя всичко. И аз бях 12-я. А пък и цяка участва в 12-я. Това са твърде много съвпадения. Да. А мама ми вика, добре си се записала от това готварско училище, защото няма да останеш гладна никога. Е, ако то... нямаш пари да си купиш храна, с която да сготвиш. Ама тя ще си направи храна. То иначе това е основният проблем на съвременното общество, да не останеш гладен. Еми, да. Защото особено в България на тези ширини трудно можеш да останеш гладен. Винаги има какво да се яде. То в исторически план, тук земята ни е много плодородна и винаги има какво да се яде. Минаваме към практическата част. Сваляйте гащите, жени! И бъдете камерите. Изпишкайте се в... А, да, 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 олио. Практиката ме кефи, защото там готвиме, научаваме много неща. Значи, не думай. Практиката я кефи, защото там готвят. И научават неща. А теорията не я кефи, защото там теоретизират. Докато в теорията учиме го, да, ама не ли си да го пипнеш и да го видиш, си не е работа. Да, така е, аз много съм чел за пипа. Освен, че уча сега и съм 12-ти клас, също така след училище ходя и помагам и съм помощник готвач в едно заведение. Помощник готвач, т.е. той е един готвач, дето врътка пиците. А тя е помощника. Тя му помага. Тя измива. Когато той отиде да пишка, тя врътка пиците. Мислиха, че съм някаква кифла, такава, гримирана, няма да правя нищо, бех с едни дълги ногти. И ми дадоха да бела едни чушки, човек. Ама цел чувал с чушки, такива опечени, те горещи. И направо си изгорих ръцете. Е, след като са били цял чувал, как някой от тях не са истинали? Тя говори за първите. Ха! Цвети и злога, не те хванахме. Ама не ми казва, че мога да си взема във вода студена да си ги топа и тогава да ги бела. И аз са гора и викам, нямаш ама уча, какво да правя, нова съм тука. Удри! Ябане! Защо просто не пита, не мога ли? Те даже по-лесно се белят като истина. Да, ама той по-лесно се белят, когато имаш водичка да си топкаш вътре пръстеницата. Така. И когато нямаш ногти? Ти имаш много дълги ногти. Аз винаги съм имала много дълги ногти. Затова никога не беля чушки, аз съм една принцеса. Да, защото тук по цял ден белиме чушки. Ти да, аз не. Кога съм белил аз чушки? Даже майка ми е дала някакви замразени чушки да си правя салата с тях. И те седат от 4 години във фризера. Не знам дали нещо им има. Не са 4 години, от 2 години стоят във фризера. От 2 години живея с тебе. Преди това да не мислиш, че... Той във фризер не бяха. Да, аз тук живеех с друга. Коя? Просто те водех при мама. Коя бе, тук като дойдох беше голо. Аз съм направила всичко. Кое е голо? Всичко си беше обзаведено. Да, но нямаше ги тия фигурки на Брок Лестър и на Мадъра. Лестър. Лестър. Леснах, да. Взимам си фигурки от Озон с промокодовете ми. Лиси, ама лиси, те са на намалени и на работа. Да знаете, промокодовете ми Лиси за 5% отстъпка и Лиси Писи за 3% отстъпка на техника работят само ако продукта не е вече на някакво намаление. Така че да знаете. Не им се работи, те са гърци. С главната готвачка в ресторанта се разбираме прекрасно. Тя много ме обича. Вика, че съм прекрасна.
прекрасно дете, че бързо схващам. Щото на забавен кадър, бе, не се подиграва и тя. Не, тя е много забавна, Цвети. И обичам много хигиената в кухнята. Мога да кръста епизод 18 годишна духа манджа. И няма да кадър. Я лъжа. Обичам да чиста, всички ме обичат, правя много смях там, шегуваме се, всичко е на веселба. Много се вълнувам, че ще влезна в Hell's Kitchen, защото... Е, бах ти готвачката. Не се прави така, Цвети. Да, после ги обереш и ще сготви с тях. Най-добрият готвач в България, Виктор Ангелов, като знам, че ми показва разни ястия, защото аз, нали, гледам предаването всяка година. И много ми харесва. И направо умирам от кеф. Но малко ме е страх, че много вика, но няма... Много ме кефи, тя е биполярна. Много ме кефи и страхотна, но малко ме е страх, че много вика. Ма няма проблем, като вика, какво важното е да не ме биеш от смежа как би. Ама не, аз съм сигнала на бой у враца. Ама не, тя даже не се смени интонацията, тя са най-съща интонация се сменила. Интонацията. Слушай, това приморско как те е развалило. Hell's Kitchen знам, че ще бъде много горещо, но аз като вляза ще стане още по-горещо, ще има пламъци. Пламъци. Мъци е старото ми име. Прамъци. Пламъци. По принцип, да, всички сме перфекционисти. Да. Гледаме да сме на 100% да изпълним задачите, но ако успея, ако не успея, сега няма да се ликвидирам, да си направя харакири или вече. Как обърнахме културите толкова рязко? И тя сега ще говори, че е японка и прави суши. Аз бих си направил, ако има нещо. Тук имаме казаца на обиец. Опа, този няма да го коментираме. Страх ли те от него? Ами, не виеш ли? Не, не. Аз ще го пребия. Ти ще ме пазиш. Да. Аз съм Богомил Рангелов. Пише Господ Меркурий от другата страна. А, Господи помилуй. На 28 години, родом от град София и работя в един от най-престижните италиански ресторанти в Нидерландия. Добре, от София. Трябва да го респектнем за това. Има татуировки, аз обичам татуировки. Бог с нами. Е! Ай, лов приморско. А си е, това ще ми е новата татуировка. Готвя от приблизително... 12 часа. Но капамата така и не стана готова. 7 години. Почнал съм като мияч на чинии. Преминал съм през помощник пицар. После мияч, перач на пари. После... Гладач на дрехи. После химическо чистене. Обаче той е бил химическото чистене. Да, създадох коронавируса. Това е химическо оръжие. И ваксините ще ви убият. Маската се задълбочите. Чувствам се доста гръмогласен, дори като съм носил маска. И доста жив, дори вакциниран. Така че някои хора бяха тъпи. Аз да. Съм вакцинирана. От това е. Пицар. Заготовка на салати, готвач, главен готвач. Ама той изгледа така, се едно ще ни пребие всеки момент. Аз съм готвач, готвя и съм бил пицар, и съм бил пич, и съм бил... Главен пицар, помощник пицар, пицар, супицар, пицар за готовки, пицар, главен пицар. И всичките съм ги бил, защото сам ме дразня. С тестото по главата, преди да му сложа доматен сос. В кухнята съм бърз. А в леглото как е? В леглото... Също съм бърз. Бях помощник ебач. Суебач заготовки ебач. Нахлузвач на кондоми. Инспектор ръчна. И понякога избухлив. Ако си добър, ако си прекалено мек, никой няма да те уважава и не мога да си... Така е, особено в леглото. Да. Не се става главен сексаджия толкова бързо. Да, трябва да бъдеш твърд през цялото време и да не си бърз, което е важно. Колко праз трябва да срежеш? Обожавам да работя в екип, обаче ако всеки един човек от този екип ме слуша мен. Не обичам да мотивирам с думи, мотивирам... Това близалка ли беше, дето пържеше, този вареше? Този овен. Не, пидеш колко бедърце. Бутче. Аз не казвам браво, добра работа, защото ние не сме кучета. Не обичам критиката, когато е с цел да ме изнерви. А то това е според това, което той си определя. В смисъл, критиката може и да е много градивна, да иска да му помогне, обаче ако той си е решил, че това го изнерви и не му харесва, значи е с цел да го изнерви и за него не е окей. Е, да, той просто не приема критика и така го казва. Но, че... Жора, свърших преди тебе. Затова ли станах суебач?
или да принизи моите качества на готвач. Уважавам критиката, когато е градивна и когато е поднесена с респект. Тук имаше представление от цирк балкански, което скипнах. Защото съм бил на цирк балкански. Аз не съм. О, нямаше да ти хареса. Така ли? Да, 8 моториста влезнаха в една сфера с моторите и почват правят жу-жу-жу-жу и се блъснаха и паднаха. И единия май го изнесоха, беше в безсъзнание. Колко же? Беше много страшно. Аплодисменти за невероятните цирк балкански! И добре дошли в Hell's Kitchen. То аз също съм ги виждал тези. Те цирк балкански са семейен цирк и цялото семейство мисля, че са... Циркаджи. Да, занимават се с това. Нали? То циркаджи е обидна дума, но те са циркови артисти. Моля ви се, не смеете ли тук да правим цирк? От сега ви казвам, не понасям клоуни. Е, хубава работа. Виж го това как гледа, другия как гледа. Това ми увидния, да. Той, все едно, зъбите му не са индивидуални, а има просто един дълъг ред зъби. Знаете ли защо? Защото готвенето е сериозна работа. Клоунаджийството също е сериозна и отговорна работа. Искам да кажеш цирков артист. Гледала ли си то? Не, но съм чела книгата. Готвенето е религия. Кухнята е храм, а печката – олтар. Иска жертви, но сбъдвай мечти. Своето отдавна съм постигнал. Вашите са все още на хоризонт. И само от вас зависи дали тук ще полетите. О, той на него не му трябва тази, дето превежда за глухонемите в долния десен ъгъл. Следващите 3 месеца ще бъдат ад. Ще спазвате стандарти, които не сте и сънували. Ще се сблъсквате с предизвикателства, каквито не сте си и представили. Ще срещнете съперници, които никой не би искал срещу себе си. Ако са част от участници, на които реагирахме, хубаво. Ние май реагирахме на 4-мо. Ама виж как държат децата на ролери там да стоят през цялото време. Да, то това им е на тях. Това ли докато станат големи да почнат да правят номерата си и така правят стоят прави през цялото време просто. Готови ли сте? Да! Да! Искате ли 100 хиляди? Да! Тогава да започваме. От тук нататък моята кухня е ваша. А отивам си направя пуканки тогава. Храната ще говори вместо вас. Всеки трябва да приготви в своят авторски специалитет. Чиния, в която се чете неговата кулинарна биография. Твоята какво ще има мусаката ти не? Е, сигурно. А, той е и та пуста мусака. Може някой да напише с кетчуп су-шеф, шеф, главен шеф, помощник шеф. Помощник суши, не съм ти казвал, така като си държиш ръката, изглежда се едно ми държиш... Е, айде, те са хората знаят, че не го правиш, ама като сме на ресторант и всички ядат и ти ми правиш е така. Но никога не съм ти правила така. Не, е верно. Направи ми на къщата на инфлуенсерите. Правила съм ти така. Ястие с ярък стил и ясен почерк. Ето, те наистина ще трябва да пишат с кетчуп в чинията. Имате 45 минути, готвим! Бързо, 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 бързо! Кухнята е ваша! Газ, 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 газ! А така облечен ли беше готва? Не предизвиквай тиктокъра да се съблече сега. Ама не, да дадат пастилки и това, но това аз съм че примерно с някаква рокта токчета. Не ме интересува, мен е женска мъжка. С кухнята в момента... Клавдия! Тя да не е кръстена на Клавдий, това мисля, че беше чичото на Хамлет, който убил баща му. Абе Скар, Шекспир, версия на Скар. Два отбора да готват вътре е едно бойно поле. Нахут някой, виждал ли е нахут? Къде ми е нахутчето? О! Ето го. Чето. Давай. Кухнята е абсолютен хаос. Всеки търчи наляво, надясно, никой нищо не знае къде се намира. Малям чувств, че няма да ми стигне времето. На мене няма да ми стигне. Няма да ми стигне времето да опека едно прасе. Ма 45 минути за какво ще стигна? Еми, те трябва да направят нещо, което ще стане за 45 минути. Мене мусаката ми един час отнема да се изпече. Само да се изпече. А пресно млеко виждали ли са някакъв? Пресно млеко и аз не видох никъде. Е да, много пъти съм виждал пресно млеко. И аз съм виждала, да. Намирало се. Прем със сметана. А, няма прясно мляко и сметана. Той е бяло. Бяло и той е бело и... Не се намират продукти. Някой ти е взел продуктите. И всичко става едно объркване, в което в този момент ти трябва да решиш. А защо си правят интервютата в това мазе? Защото е много естетически добре отзад. Не ти ли харесва как се гледа?
А, не. Нали никой няма да готви цяло пиле? Значи от пилетата трябва да се вземе въздух. Момчета, остава си 15 минути. А той искам да ти кажа, че май е победителя в първия сезон на Hell's Kitchen или във втори или нещо такова и те май всеки следващ сезон викат някой от предишни сезони. Те са си там на трудов договор. Е, ми що пък не. Забързайте се! Окей! Не се разпадай. О, сърми пълни. Това ли е почерка му? Две сърмички и една наденичка. Любимата ми. Не се разпадай. Ей, майка му стара да е. Разпадам се. И той, не, той на себе си говори, не се разтапи, не се разтапи. И срещу него този тиктокър някакъв, бе, боса му майката. И да е, ааа, мамо, се. Нали знаете, умните хора псуват повече. Не съм го чувал. Да. И защо? Това да не би да е, когато си прост и много псуваш, като мене примерно, просто да си казваш, бе, аз съм прост и много псувам, ама това означава, че съм умен. Е, не, не знам защо. Ама така съм чела на ново места. Във Фейсбук преди. Да. Айнщайн го е казал, не? Да, Айнщайн, ама разбира се. Оглеждам се наоколо и само аз правя десерт. Кво се кара? Не всеки може да прави какво си иска. Кучи, защо само аз правя десерт? Мишки, събличите са! Дайте ми желязо! Нали бързо действаме с кувен томат апарат, защото ми е вътре брауното и... Никой да не ми отваря конвектомата. Чупя ръце. А, тук е, ще ти чупа ръцете. Че... Абе, човек, защо конвектоматчето ми го отваряш, вътре ми е браунито? А нали в конвектомата се пекат много неща едновременно? Еми, да. Тоест ти можеш да вкарваш, да изкарваш. Еми, не знам, така си мисля, обаче явно. Не съм сигурен. А то може да някакъв по-малък. Да питам. Не, не, после. 5, 4, 3, 2, 1, край, ръцете горе, всички ще ни напасам. Дългащите! Господ е българин! Обръщаме нещата с главата надолу. Този сезон ще е войната на поколенията. Стари срещу млади. И тук някакви такива на по 30-40. Аз стар ли съм, млад ли съм? Ама да, това беше много тъпо изказване. Аз не видях толкова стари. Не знаеш как са разделени отборите в Survivor, на който реагирахме. Ако не сте видяли, може да сте, защото не сте абонирани за канала. Така че абонирайте се за канала с камбанка, за да не пропускате бъдещите видеа и миналите видеа и всичко в този канал. И дайте палец нагоре също. И се абонирайте за моя канал и ми изгледайте последното видео с Чонси. И се абонирайте за мен в Инстаграм и ми елате на рождения ден. Ще ми дойдеш ли на рождения ден? Ще ми дойдеш ли на рождения ден? Тя Павлина така питаше някакви хора и ми стана много жал за нея. Как? Само и цака попитах и ти даже не беше там като го попитах. Е, аз те чух като пита някой. Не. Ще ми дойдете ли на рождения ден? Много се срамувам. Ще ви разкрия една от най-големите тайни на сезона. Отборите не са два, а цели три. Машини! Аре! Да, шеф! Имахте 45 минути, за да ми се представите в най-добра кулинарна светлина. Сега очаквам ослепителни чини и храна, от която да унемея. И да... И не ме. Завинаги. Състезанието вече започна. По традиция, битката в Hell's Kitchen е мъже срещу жени. Това е? Ръкопашна. Мъже срещу жени, чакай сега. Но този път. Но традициите са за да се нарушават. Тази година обръщаме нещата с главата надолу. Сега ще бъдат жени срещу мъже. Не! Тига, не говори глупости. Как така? Отборите ще бъдат смесени. И значи трябва да съм до жени? Абе, коя е тая, бе? Много ми е позната. Не знам. Хора, пишете коя е тая в коментарите. Това по средата. Ех, коя е? Тази отдясно на цвети. Този сезон ще е войната на поколенията. Стари срещу млади. Опит срещу амбиция. Мъдрост срещу дързост. Срещу красота. Еми, нали са три отбора? Еми, да. Мъдрост, дързост и красота. В един отбор ще влязат новобранците. Тези от вас, които още нямат навършени 31 години. В другият, там ще бъдат ветерани. Тези, които вече са прехвърлили Христовата възраст. А тия, които са на 32, къде ще са? На 32 не ги взимаш, защото шеф Ангелов и мокър. Не, на 32 може да са в трети отбор, в който ще има само един човек. Време е да разделим отборите. Всички, които са под 31, вдигнете ръка. А, о!
Ние сме по-трисни. Аз съм този, който е по-31. Официално, вие сте отборът на моите. От тук нататък ще готвите в червената кухня. Синята остава за старите. А не е ли логично червеното да е за старите, защото червеното е цвета на комунизма? А, да. Това ще бъдат отборите този сезон. Не се мотайте, а заставайте зад чиниите. Темпо! Станахме да чапиони. Ще се справим. Марни, здрасти. Определено не съм много доволен от разпределението на... Че съм с тия дъртите. И са жени и... Каква е тази папион, където носи? Мисля, че е такава метална или не метална, а дървена. Много интересно. За първи път в историята на Hell's Kitchen, двама от вас ще бъдат номинирани още на старта. Започваме с истински сблъсък на поколенията. Най-младият срещу най-възрастният. Цветомира срещу Клавдия. Бой в клетка до смърт. Служи! Май, аз много се оплаших, щом съм аз първата. Направо умрех от страх. Цветомира. На колко си години? На 18. Само? Да. По-малко си от най-старата ми кола. Ами това е много логично. Напълно е с българите, които карат коли на 20 плюс години. Е, да. Така че никой знае какво. Добре, какво приготви? Баница с сьонга и спанак. Сьонга? И спанак. Баница с сьонга. И спанак. Това е много интересно. Докъде видя тази рецепта? От шеф Токев. Мой голям приятел. Чудесно. Опа, малко ревнува, сякаш. Е, няма да го питаме. Я сме приятели. Чинят изглежда свежо и наистина стилно. Ма кой яде баница с нож и вилица, бе? Колко? А, да, верно. Благодаря, шеф. Обаче аз тук виждам повече сьомга, отколкото баница. Даже там имаше ли кори? Не, имаше кори. Има нещо люто вътре. Какво е? Да. Табако сос. Какъв сос? Табаско. Табаско? Да. Това е тютюн! Не, табако, тъй като тютюн, табаското е... Табако сос. Обаче тя, макар да има по-простоватичък, иска си да е някаква такава доста сладурствено непохватна, сякаш се справя много добре. Чинията да, изглежда да. Хубаво. Тази пикантност ме изненада. Спанакът е отлично сготвен. Сьомгата е чудесна. Хубава, розова, непрезготвена. Браво, дали се налюспи? Ще бъде откровен. Сготвил си го точно, както би го сготвил шеф Токев. Абе, тая нещо още от самото начало да не биде. Много добре се справя. И на 18 има талант. Е, я сега да видим другия участник в клетката. Чудесно ястие. Това, ако мама го гледаш, ще припадне. Сега това не е верно. Да видим какво е сготвила Клавдия. Това, което съм приготвила, е първата чиния, която когато стъпих в един ресторант в Гърция, направих. Тя си пази чинията от тогава. Не, тя просто е стъпала в ресторанта и е почнала да готви. Значи да, какво имаме тук? Вода с варовик, детелинки с домати. Малко кашкавал. Е, това е мусака. Гръцка мусака. Гръцката мусака. Ето! Браво, любов моя! Ти печелиш боя в клетка. Преди 30 години. Обожавам гръцка мусака. И от тогава не се ли е развалила, бе? Е, не видя ли малко беше почерняла това, май беше мухал? Е, да, да, или за 30 години. Коя е типичната подправка за гръцка мусака? Типичната е бахара и канелът. А то е много гадно. А, много мразя и бахар и канел. Не, не, то не че... И захар и бахар. Канелата в мусаката... е много нетипично нещо. И аз не мога да свикна и не мога да кажа, че ми харесва. Но не намерих. Не намерих? Не си търсила достатъчно? Възможно. С какво месо се приготвя гръцка мусака? Телешко. А някъде пише ли, че бекон се слага в мусака? А, сложиха. О, цвети как някаква. Абе, ти умираш в клетката. Аз съм най-голямата. О, бекон, татко. Ама това нали е? Покажете вашата рецепта, какво вие можете най-добре. Не е казано, че това трябва да е стандартна гръцка мусака. Не, защото... Пише ли някъде, не, че не, в гръцка мусака се слага свински не, бекон? Не, не се слага. И така, за мен всичко е ясно. Е, добре, дама, остави я да се изкаже сега, пише ли някъде, че се слага. Това не е типичната рецепта за мусака, това си е някаква нейна интерпретация. И на башче в следващите ние няма да стигнем, защото трябва да спираме реакцията, но на башче в следващите ще има някакви мише, това си е мое изобретение. А пише ли, че слагат картофи в твоето изобретение? Да, басата по то. Цветомира, първата точка е за теб. Разбира се, че се ядосах за точката, която не получих, но.
трябваше да бъда директна и честна и към мене си, и към останалите, че той е прав. Правилно, госпожо, за каквото и да говорите, напълно съм съгласен с вас. Ами това беше днешното видео. На екраните пред вас може да се абонирате за канала на Павлина, за моя канал, да видите предишното видео, всъщност последното качено видео и да се здобиете с мърч, примерно новите ни бандани, които вижте как нося. И ще пускаме мърч желязо. Да. За нацепените пернички. Не забравяйте да дадете палец нагоре на това видео, да напишете в коментарите на какво друго искате да реагирам и ще се видим отново във вторник. Чакай да кажа нещо. Кажи. Понеже на мен това ми стана много интересно, а никога няма да се го пусна сама, пишете долу в коментарите дали искате да реагираме пак на Hell's Kitchen двамата, защото поне да имам причина да го гледам. Аре, бате.